Здравейте! Така, това значи третият ми влог и както подразбирате от заглавието, в него ще има неща, които нося в ежедневието с мен. Така, значи това е моята чантичка и моето портмоне. Така, нищо не съм вадила или слагала, дори самата аз не знам какво има в тези две неща, т.е. поне в тази чантичката. И да, започваме. Така, значи чантичката ми изглежда така. Значи сега ще проверим в този джоб. Ето тук какво има в него. Значи има гривна. Чакайте. Да. Има гланц за устни от не знам откъде беше, но и не пише. Значи, ето го. Много хубаво мирише и този цвят много ми харесва. Не знам защо, просто ми харесва. Така. Имам слушалките ми за телефона, които са оплетени, заплетени и химикалка. Значи повече няма нищо в този джоб. Да, няма нищо. Така затваряме го и отваряме ето този тук малкия, който ципа му се щупи преди малко. Така в него има само едно нещо. Да. Да, това е гривната ми. Да, по което изглежда така. И да, няма нищо повече, затова току-що бяхме готови с тези две джоба. Отваряме я така. И ще видим какво има ето тук. Това е преградка. Бях забравила за тях. Лепенки на Монстър. И нищо повече. Сега да продължим с най-големия цип, който е ето тук. Оле, значи кремът ми на Нивеа, който вече е почти свършил, даже свършил. Така. След това мокри кърпи. Да, защо казвам да пък мокрите ми кърпи. Има гребен, да, знам малък, но просто само той се побира в чантата. И да. Има и парфюм, който е от Италия ми е. Да, не мога да го прочета. Тисори Ориенте. Парфюм е ароматико парфюме. Нещо такова. Който ми беше ужасно яко. И не знам, доста ми харесва. 100 мл и... Абе да, готин ми. Готин ми, аз ми се готин. Така, значи продължаваме. Тук няма нищо повече. Но вътре в този джоб има още една малка преградка, която в нея мисля, че няма нищо. О, има. Само едно нещо. И това е пева за ногти. Да, много мразя, когато ми се чупи ногът, да седи така и постоянно само ще го ям. По-добре си изведе пиличката и да го оправя. Да, повече нищо няма в тази преградка. Така и това е. Затваряме така и е тук, отзад, последния джоб. Ето тук сега ще видим какво има. Има ластик. Ключедържател, да. Опс. Ключът ми се разпадна. Както и ключедържателят. И да, с една моя приятелка играхме просто на него и
Безпечелихме го, да. Това е за момче и момиче. Да. Това е сърчице, което другата половина е в най-добрата ми приятелка. И има още едно малко цветенце. Да. Така, друго. Това беше на басяката гривна, която се разпадна. И просто искам да си я задържа, да си я запазя, защото много ми харесваше. Така, друго. Това също е един много красив гердан за мен. Ето го. Много паднаха камъчетата и просто спрях да го нося. И продължават да падат. Много ми харесва. Мама ми го подари. Много е готин. Но трябва да го махна вече в чантата. Друго. Веришка от гердан. Сигурно... ето е другата част. Това беше на тази веришка. Тази веришка. Да. И просто ме домързя да си го слагам и просто го пъхна в чантата си. Така, другото е шнова за коса. Да, знам, че постоянно правя така, се едно съм някакъв мейкъп влогър, но просто нищо не се вижда от светлината, която идва от прозорецът. И да. Друго част от близалка. Която това е от Чапи... как беше? Чупа Чупс. Да. И ако не си спомняте, и ако сега, нали, имаше едни кодчета, които ги пишехте в интернет и почвате да играете игри. Няма да се види, но да. И това беше моята чанта. Тя е от спорт магазините. Може да си намерите. Но ми е доста стара, така не знам дали ще може да намерите. Има интересен декор. Както и тук отстрани имаше, но паднаха. И да. Общо взето това е моята чанта, която се носи през рано. Така. И да. Значи това беше с чантата. Сега ще продължим с портмонето. И да, отваряме го. Така. И в тези неща. Така, в момента нямам никакви пари, понеже ги изхарчих преди малко за доста неща, които си купих. Ако искате да видите кои неща съм си купила, просто пишете ми в коментарите или... да, пишете ми в коментарите. Така, значи да започнем от тази страна. Ето тук има една преградка. И в нея има само и единствено касови бележки, които тук ще се разпиляха. Така, набързо само да ги приберем. Да, колекционирам касови бележки. Просто няма какво да правя. И реших да колекционирам касови бележки. Така, ето тук има няколко преградки. Сега ще извадя от тях. Ще ви покажа какво имам. Започваме с тази. Тук. Всичко пада. Значи с тази тук има икона. В другата до нея има това Пикадили, пазарувай и вземи бижута с 57% отстъпка. Да, знам, странно е, но просто ми го дадоха и реших да си го взема. Да, така, в същата преграда има и... в момента имам и огледало. Абе да, имам огледало. Тук. Да. Под огледалото имам листче
което в него пише програмата ми за учебната ми програма. Да, пише вратително. И да, до тази преградка има... Значи това беше от атласът ми по география. Имаше един код, който няма да го показвам тук. Триете на място на ръката ми. Така, просто това е учебно онлайн помагало, в което има игри и се упражнявате. Да, упражнявате се общо взето. Само да прибера нещата на бързичко. Така, и свършихме с всички тези прегради. Така, тук няма нищо, след това тук отново няма нищо, а това тук е мястото ми за стотинки, в което отново няма нищо. Така, продължаваме от другата страна с тези прегради. Така, в първата преграда има визитка на баща ми. Чакайте само да закрия имената. На баща ми, който беше таксиметров шофьор. И той беше на ние и просто реших да си я сложа в портмонето. Ненадейно, защо ли? Така, в същата преграда имам карта. 15% отстъпка от BMS. Да. Да. Под тази преграда има била карт. Постоянно пазарвам от билата и просто мама ми я даде. Да, в същата преграда, понеже била картата е много малка, имам и снимките ми от бележника. Всъщност снимах се с бележника и просто станаха няколко размерчета снимки. Да. Другите влогъри не обичат да си показват снимките, но според мен това не е нищо тайно или нещо такова. Така, в другата преграда има използвано билетче за метро. Не знам за какво прави сега тук. И неизползвано билетче за градския транспорт. Да. Така. Минахме тези малки преградки. След това ще видим какво има ето в тази преграда. Значи в тази преграда отново има тасови бележки, които са само и единствено от Макдоналдс. Всичко. Да. Постоянно пазарувам в Макдоналдс. Понеже уча до мола, Мол София и ето тук, в Трестосол. Учета ми, голямата мъж част отиваме до мола, няма Макдоналдс и пак се връщам в училище. Да. Значи това беше моето портмоне. Ето го отново. И да. Значи всичко това беше от днешния клип. Оле, колко дълъг е станал, но да. Ако ви харесва моите страници в YouTube, subscribe-ете се за мен или по-точно абонирайте се за мен. Ако ви са ви харесали моите клипове, давате thumbs up или thumbs down, ако не са ви харесали. Моля ви, поствайте коментари, понеже разберете. Искам да разбера вашите мнения относно мен, относно влогърството ми, относно как започвам, добре ли, зле ли и да. Благодаря ви, чао!